Сега ще видите ви комбо педели. Криско би е на гости, няма какво повече да казвам, освен че е видимо доволен тук при мен. Добър ден, добър ден. Нека ти разкажа малко и за този фен. Моите песни звучат пенсионерски, брат. Малко се притеснявах от това нещо, за да не ми смеят хора, нали. Викай ми Гагарин, пък на него Армстронг. Музикант къща не храни. А обвиняват ли те? Има ли, например, сега други рапъри, които казват: запомни едно, хип-хопа ми е много по-добър от хип-хопа. Много хора казват, че музиката възпитава, а всъщност възпитават родителите и семейството. И ако искаш детето ти да не знае думата фак, го прати на друга планета. Защото хип-хопа, нали, ти ако си рапър не можеш да си добро момче. Ти трябва да бъдеш лош, трябва да си, нали, такъв тип човек. С погледа сърдит си голям злодей. Гейм се прави на шут, кажи едно здравей. Мерцедеса щупен, фейса му нацупен. Кажи това не е ли тапанар? абсолютен. И бях казал, че или ще направим парче, което да пръсне от всякъде, или няма правиме. То пръсна със сигурност от всякъде. Кома гледаш ся? Кома гледаш ся? Кома гледаш ся? В кома ли изпадаш ся? Единственото нещо, което използваме е алкохол. Ти няма да пускаш нова песен. Следващата песен ще се казва... Чай, аз я бях записал в телефона, ама не си спомням. Запомни едно, хип-хопа ми е много по-добър от хип-хопа.